пред вас. Не случайно тази лекция е след тази на Найден. Тук ще показваме горе-долу същите неща от света на Microsoft. Така малко за мен, казвам се Ради Атанасов. Работя с ASP.NET от може би 8-9 години вече, 2006 година. Имам доста сертификати на Microsoft, специализирам се в платформа Microsoft SharePoint, Enterprise Software на сървъра. Обикновено, който имал достъп с нея, е бил така лош експириенс. Това го правя вече много години с този лош експириенс. Сертифициран мастер съм, сертифициран Solution Master. Ако някого се интересувате от сертифициране в Microsoft, това са най-високите сертификати. Вече четвърта година подред съм MVP на Microsoft, Most Valuable Professional. От години съм трейнер. Днешно време е по-рядко, защото има по-важна работа. Вода така наречената Web Platform User Group в София, където разглеждаме web технологии. Посетете Facebook страницата ни. Имам сертификат за Scrum, Scrum Master сертификат, т.е. щогъл да разбирам как се прави Scrum. Горе-долу, нали, имам си моя интерпретация за Scrum, да. Имам огромната чест да бъда собственик на една от българските фирми за софтуер, OneBit Software. Вече трета година сме на пазара. Мисля, че от Software University има един или двама колеги, които са част от тази фирма. Още няколко от Телерик академията, още от времето, когато Наков беше там. Надявам се, това показва колко са сериозни тези академии. Колегите ми са професионални специалисти в web разработка. И съвсем наскоро се присъединих и към Microsoft в виртуален екип за Office Developer платформата. Създаваме гайденса за програмисти за как се разработва с Microsoft Office, с Office 365. Общо дето си цапам ръцете доста с Microsoft. За добро или за лошо, можете да ме хейтите, можете да ме обичате. Това е света, в който живея. Лектор съм от доста години на сериозни Microsoft конференции. Така обикновено много по-сложни тематики разглеждам. Тук сме за въведение в ASP.NET. Горе-долу ще покажа почти едно към едно нещата с това, което Найден показа в Java света. Ще бъде интересно, т.е. всичките коментари, надявам се, ще имам контракоментари и така. Дано се получи интересно. Доколкото разбрах от Наков, повечето от вас не са работили с ASP.NET MVC и така за поне 80% ще покажем нещо ново за вас. За останалите, които са го виждали, малко търпение, всичко ще е 6 накрая. Така, ще подгреем конференцията от Microsoft частта, с едно въведение, ще го разцъкаме, имам съвсем малко слайдове, даже не мисля много да се спирам на слайдове. Какво е MVC? ASP.NET MVC на Microsoft. Това е платформата за разработка, базирана на MVC Design Pattern за уебсайтове. ASP.NET съществува от много време, от 1999-та, в друг формат, в WebForms формат, където може би някои хора го казват, че прилича на Windows Forms разработка в Web, което не прави смисъл принципно. Но 10 години е била много силна платформа, съществува, има сериозна аудитория и така. Не заменя WebForms MVC, просто е една опция, може да го използваме, може да не го използваме. MVC какво е? Design Pattern, накратко Model View Controller, модела ни е обекта, View-то ни го визуализира, контролера контролира процесите по визуализацията, пълни го модела и така нататък. Основен принцип в MVC, Separation of Concerns, не знам дали сте минали през Design Patterns и Object Oriented Program, не сте, окей, ще стигнете до Separation of Concerns, Single Responsibility Principle. Всеки компонент отговаря за своята си задача. Нямаме, както колегата каза, беше нещо от един език, друг език, повърня, нали? Така, don't repeat yourself принципа. Винаги, когато пишете някакъв код, трябва да избягвате той да се повтаря. Copy-paste синдрома не би трябвало да е практика. Едно време щях да си кръста компанията Copy-paste Solutions. Така, основните принципи на ASP.NET. Тук, когато казвам ASP.NET, говоря за Microsoft имплементацията на MVC в своята платформа за разработка.
кода трябва да е подреден, това се опитват да постигнат, защото в Web Pages и Web Forms, по-скоро в Web Forms, доста спагети код се получаваше. И много често не знаехме какво става и отдолу понякога. Може да се тества лесно, всичките компоненти отделно. Имаме абсолютно пълен контрол върху крайния HTML и това е основен фокус. В Web Forms не е така. Използваме готови UI компоненти, User SEO Friendly URL-ки и така нататък и така нататък. Използва ASP.NET отдолу от сцената. Малка диаграма, идва Web Request. Web Request е когато в браузър натиснете, както колегата каза, наклонена черта. Нали, пращаме от браузъра заявка към някакъв адрес, стига до ASP.NET приложението. Първата стъпка, която се случва е така нареченото рутиране, раутинг. Намира контролера, който ще ни отговори за сцената. Ако ни е правилен раутинг и до тук не изгърми реквеста, ще намерим контролера. Контролера ще подготви своя модел, ще го запълни, ще извърши каквато и да е бизнес логика на изчисления, ще го подаде на Vue-то. Vue-то вече с Razer-Mrazer ще използва двата си езика, 2-1, и ще генерира желаният HTML най-накрая. Така, и в крайната стъпка респонса се връща към съответния браузър. Аз бързам, защото няма много време, малко се забавихме тук. Толкова се слайдват. Въпроси има ли до тук? Супер! Така, сега използвам виртуални машини. Така, това е Windows, Windows Server даже. До сега това е също първият компютър, който не е Mac в тази зала. Да, голям е, бърз е, тежък е, но не е мак. Сега, ще създам нов проект, web проект ASP.NET Application, използвам .NET Framework 4.5. Името Web Application 6 е напълно адекватно, подсказва ви колко пъти съм го правил това демо преди да тръгне. Така, сега, Wizard и Mrizard мисля, че каза колегата, това е първият Wizard, който ще видите. Този Wizard ни дава възможност да изберем въпросния шаблон на решението ни. Много от принципите на Microsoft за Web разработка и винаги е било така е да ви улесним максимално, за да започнете да създавате функционалност и интерфейс. Максимално да ви улесни. Ако искате да знаете какво става отдолу, можете да видите. ASP.NET MVC е, сега ще внимавам много с този термин, отворен код, нали? Не е open source, отворен код, т.е. от ден 0 можете да видите абсолютно всичко. В работата ни често го дебъгваме, даже и намираме и проблеми и ги събмитваме и така нататък. Имаме и контрибюшени към съответния код, но по request никога не са минавали. Така, имаме много, не много, но няколко опции за темплейт на приложението, ако искате да бъдете наистина минималистични, empty template е напълно адекватен за вас. SPA application с Hotel, нали? Hotel SPA, така. Случай не интересува MVC. Във вашата организация можете сами да си правите такива темплейти, ако считате за разумно. Ние сме го разглеждали това, но дойде NuGet и промених си малко стратегията. Има други интерфейси в този Wizard. Дали да включим Web API за цел REST услуги и отговори, дали да добавим unit тестове. Ние в Microsoft света не знаем какво са юнит тестове, така че няма да ги добавим. Кръга на шегата. Имаме, разбира се, и възможност за автентикация. Найден направи един security config файл, copy-paste на едни неща и то взе, че тръгна, нали? Тук... да. Тук е... Да. Но тръгна, да. В Microsoft света да добавим такава автентикация е супер лесно. В последните 2 минути отгоре на времето ми ще ви го покажа това, нали, да не изостанем. Така, ще кажа нова автентикация, окей, всичко 6, нека сега почнем да пишем код. Тук се създават въпросните чаркове, се събират, създавани въпросното решение. Ако не виждате, ми казвате да зумвам. Сега, проектът ни изглежда горе-долу и така, една камара папки по Microsoft идеологията. Даже папките с големи букви, нали, не са чак толкова минималистично, както в Pure Web света с малки букви. Някои тези неща могат да ви дразнат. Empty проекта ще ви помогне, ако тези неща ви дразнат. Ако натисна F5, няма Tomcat, няма MySQL, няма MyNotSQL, нали? Всичко се пуска, работи F5. Направено е за
За Hello World, дори за идиоти, да. Както каза колегата, работи, нали? Даже тук за сцената има модели, вюта, контроли. Сега, out of the box шаблоните на MVC използват Bootstrap, Twitter Bootstrap за CSS курсове и стайлинг. Темплейта ще видим, само да си спра сървъра, че не ни интересува. jQuery е добавено, Modernizer, горе-долу, нали, уж empty, но не чак толкова empty. Така, сега, нямаме модели, не работим с нищо в момента. Въпросните контролери, които създаде един Home Controller, след малко ще разгледаме каквото е правилно. Връща about страницата. Друго не прави. В момента мисля, че имаше контакт страница. В контент ще видим Bootstrap CSS файловете. В AppStart ще видим малко конфигурации, които се изпълняват, когато се включи веб сървъра. И тези 50 минути ги видяхте колко са, нали? Но тези конфигурации се изпълняват и това ни дава възможност да си конфигурираме, примерно, рутинга на MVC, бъндълите, филтри и така нататък. Сега, нека да направим един модел. Admio Class, има шорткът и... какво правеше господин? Articles ли беше? Така, Article всъщност. Article, това не е класа, нека да... сега ще го сложим и в базата, нали, и ние да не изостанем. Нека да му дадем едно ID. Така... Може ли само да зумваш по-малко? Да, само трябва да ме подсещаш и ще зумвам. Така, сега, тук светлина, какво беше първото? Тайтъл? Сигурно. Така, string, контент. Само това ли? Да. Това беше. Дайте да сложим някакви други, нали? Ние можем следва. Is published. Колегата, който казва date, трябва да добавя jQuery UI, за да имам date control. Не знам дали не би си имал тази бокс. Нали? Get, new get, нали? Да. Така, какво е това? Значи трябва ни автор, нали, че все пак. Така, друго какво ни трябва? Нищо. Това ни стига. Така, сега, това ни е модел. Супер прост. Знаеш какво ще направим? Супер прост ни е модел. Сега, ако натисна F5, нали, никой не го зарежда този модел, нищо не прави. Сега, имам няколко опции от тук нататък. Или мога да използвам магическите уизарди, така наречения scaffolding, или мога сам да си направя контролите за това нещо. Искам първо да ви покажа scaffolding-а. Тук имаме различни scaffolding темплейти, MVC 5 контролер с вюта, използващи Entity Framework. Сега, тук ще напиша името на контролер, който искам, Article Controller. Article Controller, моделът ни е Article, Date Context, ще създам нов Date Context, ще откръстим нещо малко по-красиво, че онези Java курсове бяха много дълги. Какво прави Date Context? Date Context ни е Date Model, връзва ни към базата. Аха, това е връзката. Да, връзката към базата, това не е контекст. Сега, господин му отне 30 минути, бройте тука. Между другото, ако съм забрал нещо, сигурно ще даде грешка, ще кажа, не мога ти да правя контролер, нямаш ID-та, нямаш това, нямаш това. Така, грешка. Сега, проблема тук всъщност, който се случи, не си билднах проекта, защото той използва Reflection, за да го направи. Директно, сега ще броим още един път секундите. Така, моя грешка, бързам, под стрес съм. Между другото, водил съм така, поне 5 години лекции. Това ми е сигурно над 150-та. За първ път го правя в кръчма и за първ път... На всяко ще си има първи път. Хладилника е супер близо до мене и до вас. Така, слагам таймера. На масата пиеш си биличка. Да, т.е. Нещо време Microsoft разработка, отне 10 секунди. Microsoft разработката, просто можеш да правиш две неща в едно и да си мъж. Така, сега натискаме F5. Тук, сега ако натисна F5 и пусна всичко, пак ще гърне, понеже съм на специална виртуална машина, която я ръчкам отдолу.
Да. В нормалния свят, ако натиснете F5, всичко ще сработи. Аз нямам local DB инсталация, затова тук ще сме на малко connection string. Тук ще му сложа localhost/sql-express имам. Така, само да се видя connection string, всичко 6, натискам F5. Да, 10 секунди. Така, сега, нямаме линкове към нашия нов контролер. То беше нещо сорта на article. Така, раутинга ни е конфигуриран вече в MVC. Не трябва кой знае колко много да го мислим. Хвърли някакъв exception. Exception е... базата не ни е готова. Трябва да използвам create метода, за да си я създам. Нямам код за инициализиране на базата, затова даде този exception. Видях го много бързо преди вие да се усетите. article/create. Директно отивам в create метода на контролера. И сега ще ви покажа всичко зад сцената. Аз просто искам да ви покажа колко съм бърз. Така, статия. How to be better than Java. Is published, да, автор, айде сега, Ради Атанасов. Така, create. Същия проблем изгърмява поради някаква причина. Сега ще видя точно. Да. Така, контролера го славам в контролера папката, защото поради някаква причина не гледах и беше някъде съвсем по-друго, но само исках да ви покажа какво се случи от всичките тези кликвания. Първото нещо е, създадени се view за всеки един от current методите. Тук пише create, delete, details, edit, index, така нататък. Всеки един от тези view-та ще отговори, ако го потърсим. В центъра тук показвам съответния контролер, който е изгенериран. Използвах scaffolding, за да не го пиша пред вас. Напълно адекватни CRUD операции ми генерира, които мога да си ги променя, ако не ми хареса, да ги оптимизирам и така нататък да правя. Article detail, съответно, и като му подам ID, това е, какво сме рече, optional. Nullable, мерси. Всичките тези методи ми изписва, нали, съответния friendly URL, за да случайно, ако не знам как да си ги достъпя, да мога да си ги видя тези неща. Имам post параметрите, тези, които са за post са ограничени. Имам out of the box за валидиране на anti-forgery token. И общо взето всичко за работа, както и view-тата са ми изгенерирани с повърня вътре. Темплейта, нали, на базата на темплейта. Ако нямаш два езика, аз не знам как ще направиш темплетизиране. Пише се един символ, да, т.е. минимизирали се го, мина през огромна еволюция, да, 6 плюс за символа, да. И наистина това е микс между C-Sharp и чист HTML. Това е Razor синтаксиса, упростена, улекотена, ние го ползваме и изкарваме пари от това, нямаме никакви проблеми с него. И моделът си остава като модел. И сега ще го пусна още един път, за да видя защо ми изгърмя базата. Как го време забравя, при половин час. Да. Ще отворя Fiddler, между другото, обикновено като ви правя тази неща, пускам Fiddler преди Visual Studio, изключително важен тул за всеки веб програмист. Ще се отворя съответно article/create страницата. Тук вече ще пишем по-малко. Вали две деки, ма за... Това приятел се е побъркал. Добре, няма да го дебъгваме това нещо, защото ще си загубя времето. Тук GitHub навсякъде, софтюни. Ей, това 6 ще сработи. 5. Това е 5-то. Да. Така... Пето не ми харесва 4 по-бро.
Да, тук е проблем е в мене или в хардуер. Тоест не е в... Не, никога не е в софтуер, винаги в хардуер е проблем. Всъщност, извинявам се, трябваше точка да сложа не localhost, заради това не ми генерира базата. Даже ще се върнем. Беше номер 6, нали? Да не кажете, че ви лъжа после. Това е от стрес и паника. От кръшната? Да. От хладилника, да. Той с нощи имаше пира. Какво каза Наков? Една ракийка ли, да. Ягодовата ракия с нощи. Не знам откъде намерихте тази ракия. Ягодовите квартации. Така. Така, пак ще отиваме на артикъл. Create метода, ще му сложим един линк, за да не го пише. Това само искам да видя, че ще тръгне. Бавно, защото я създава базата, ако въобще я създава, да, стръгна всичко. Тоест, проблема единствено ми беше в connection string, трябваше да напиша точка на localhost. Имам малко работа на машината, за да правя изчанчени работи. Сега, какво се случва тук? Викаме наклонен черта slash article, това директно се обръща към article controller-а ни и най-отгоре е съответния index метод. Да, ще зумвам, всички ще ме подсещаш, ще зумвам. Съответно, ако сложиш breakpoint, тук ще вземе articles от контекста. Иван, това е, нали, връзка на контекста. Взима всичките articles, показва ги. Ще забележите, че scaffolding-а ми е генерирал view, което директно използва bootstrap класовете. Дай сега да видим какво става по жицата, по HTTP. Натискаме. Да. Сега, само че искам с Ctrl F5 да го направим. Така, това са всичките реквести, които се случват между браузъра и сървъра. Аз много обичам да си ги разглеждам тези неща. Първия е... Някой знае ли какво е това първото нещо? Не се вижда. Не се вижда. Една секунда. Штрак, штрак, штрак. Така, така. Така, така. Най-така. Штрак. Това е GUID, обаче това е, сега тук само ще си unzipнем реквеста, ще го видим в RAW формат, веднага ще видим, че това е всъщност Signal R за сцената. Така, ето ми съответния request, той си генерира обикновен slash article get request, сървър вече връща, нали, съответния респонс, който е с цялата страница с HTML. Сега ще покажа къде се взима това нещо. Не ми харесва в момента факта, че CSS файловете са ни две, не е примерно един бъндъл. Сега ще използваме някои от MVC оптимизационните неща, за да минимизираме броя на заявки. Само да ви покажа къде се генерира целият този HTML. В shared папката ни в views имаме съответно layout файл, който ни генерира, това е out of the box HTML5 template-а. От тук отново имаме повърня, примерно тук се обръщаме към бъндъла ни за CSS, тук се обръщаме към бъндъла ни за Modernizer. В debug режим използва екстрактнатите файлове, в production режим използва минифицираните файлове, HTML тук вече може да си го минимизираме. Извинявам се, оптимизирам. Тук ще направим връзка към Article Controller. Това е Index метода и това е Article. И даже ще му кажем, искам да видим всичките. И това ще ми отвори Index и ще му покажа всичките Articles. Така, сега. Искам първо да сменя CSS-а. Ще се извада от тук, от десктоп, Bootstrap template. Тези два CSS файла, даже малко ще ги подреда, нали? Ще сложа една папка themes, така, ще ги сложа тук с един paste. Тези двата на Twitter не ми трябва, това са дефолтните, ще ги изтрия фърма, нали? Да. Сега, за да се заради нещо, това нещо мога, трябва и мога да си контролирам бъндлинга и начин, по който съответния бъндъл работи. В ASP.NET MVC има един файл Global ASAX. Това ни е входната точка на приложението.
Това е базирано на all-in класовете. И вътре конфигурираме съответните, първо и раутинга, тук можете да видите съответния раутинг как е конфигуриран. Нали? В един файл route.config. Това казва, че URL ни, първата част от URL ще ни се обърне към контролера, втора част към съответния action на контролера, това е действието, което той ще изпълни, и ID-то, ако искам да подадем ID на съответния обект. Даже може в view-то за index да си покажем, трябва е това model.id, примерно, ако искам да видим, само че тук... Точно така. Поричани, така. Имате въпроси, питай. Да, слам да я комплити, така. Сега в таблица ще видим и съответното view. Аз рутингите в момента, те са ми напълно адекватни, ID-то е опционално. Чрез този синтаксис се дефинира това нещо, можете да дефинирате нови и така нататък. Аз искам в момента бъндлинга да си оптимизирам малко. Така, в бъндлинга какво правим е, дефинираме именно съответния бъндъл и казваме какво да инклюдва. В момента не ми харесва факта, че всеки CSS файл трябва да го инклюдвам в този бъндъл. Той в момента работи в дебъг режим, няма да ги унифицира. Съответно, ще махнем това, ще му кажем, искам да include directory, штрак. Тук какво имаме? Първо directory virtual path, значи трябва да напишем нещо особено така, slash content. Предполагам, че е там, да. Следващото нещо е search pattern, това е звезда.css. Следващото нещо, да инклюдваме ли субдиректорите, да. Това ми стига. Сега ще му кажем bundle table. Искам тук enable optimizations, това е нещо включено в MVC фреймворка. Какъв ти е проблема? Да, мерси на колегите, 6 плюс и за вас. Така, тук ми липсва скоба. Така, F5. Сега в Fiddler ще видим нещо малко по-различно. Сега реквестът ще започне от 14 надолу. Бързо, да, виртуално. Сега ще видим следното нещо. Имаме един CSS файл, който има съответно за уникалност, има key и хеш за сцената. Да, да, опитвам се. Така, штрак, зумит, ползвам. Браузър казва, че акцептва gzip базиран енкодинг. Самия request ще го декоднем, ще го декомпилираме. Не декомпилираме, ще го декомпресираме. И вътре ще видите съответно цялата работа. Тук даже не казва, че минифицирането е фейлнало поради някаква причина. Но цялото нещо идва като един request, малко по-оптимизирано. И така може да използваме различните видове преимущества. Ето как изглежда самия сайт, защото използва, нали, някакъв шаблон на Twitter Bootstrap. Още 5 минути, мерси. Така, сега, до тук имате ли въпроси? Имам малко време, затова показвам малко неща. Всичко това може да си го пишем от нулата. Приложението е all-in базирано. Знаете ли какво е all-in? Open Web Interface за .NET, т.е. това нещо това може да го вземе и да го пуснем на всяка една операционна система, която поддържа модул. Това са всичките Linux базирани системи. Тоест Microsoft започва така чак сега да прави разни хубави неща. Freemium, Windows и Open Source, това Open Source. Това няма хостинг компаниите да си деплориш ASP.NET приложение. Защото няма специалисти, които разбират all-in и е рано още. Тоест това е излезна 2014. Това е пазарна миша, може да го направиш, да го проведеш на всички хостинг компании, да. Като си панел. Да, нищо не ти пречи да си вземеш една Linux виртуална машина, да инсталираш monofor.net и да го допълниш. Това с какъвто си искаш веб сервер. И ръмва едно към едно без да. Така, all-in е също open source, извинявам се, нали, отворен код, нали, не приема contribution и тук така. Но това са ключови неща. Върват в добра посока. Тоест, доживях и аз да видя нещо готино от Microsoft. Така, сега ще затворя този проект, искам, понеже колегата показва автентикация, сега ще ви покажа в
Wizard, каква автентикация ще ви направи, номер 7, Web Application. Тук ще кажа Change Authentication, тук ще избера индивидуални акаунти. Ако искаме да го вържем към клауда, нали, One Click Solution, общо взето, за сцената има наистина доста фреймворк и плъминг. Тоест, отново ви казвам, ключов майндсет тук на Microsoft е никакъв плъмик да не правите, никакви копипейст синдроми от стари проекти и така нататък. Тоест, или дърпате NuGet пакети, или използвате фреймворк. Разбира се, видяли са го от другия свят, нали? Но Microsoft е много добро в това, да репликира добрите практики. Така, Windows автентикация, out of the box, това всъщност е едно копче на проекта. Сега ще използвам individual account. Така, тук натискам ОК, okay, пак Wizard-а. Нали, loading бара на късмета, не колелото на късмета, loading бара на късмета. Боли ме колата с нощи. Така, тук се случи нещо малко по-различно. Първо се появи един стартъп файл, който не се измислили къде да го сложат и се го сложат в рутпапката. Да, сега, този стартъп файл използва и този обект, All-in App Builder, т.е. и автентикацията минава през All-in. Много ключов момент, някой ден ще разберете наистина вегето от това, ако сега не го разбирате. Контролер имаме Account Controller, имаме Authorize метод, което просто казва, че е заключено, и от тук нататък целият този код, който се налага за логин страница, за Registration страница, всичко е генерирано, използва OAuth автентикация на базата на последния стандарт. Нямаме пасворди за админа в кода. Така, за сцената ще си генерира базата по Code First Paradigm за бази. И няма логаут. Има логаут. Абе, колко е дълъг тоя файл? Сега ще ти кажа. Това да не е като гарбидж колектор в .NET 3000 лева. Не, 400. Да, 400, има си логов и така нататък. Но нещо малко по интересно, това, което аз търся всъщност е Global Startup файла ни. Не, търся това, Startup Auth конфигурацията. Тук много лесно, с почти с един ред код, може да конфигурираме какви методи на автентикация поддържаме. Едно време на един URL се поддържа един метод на автентикация. Първата опция е cookie базирана автентикация. Ако искаме да енейблнем Google автентикация, е така е. Е това е. Да. Да, ако искате да... Сега, ако искате Facebook... Е, трябва да правиш в Facebook. Е това е. Да. Точно така. Между другото ще ги отпусна тези неща. Разбира се, нямам сега тук киеве. Другото използвам Windows Azure, между другото струва супер много пари консултиране в тази схема, така че два реда, знаеш колко пари си те, бе. Аз ще се трая, ама... Сега, тук нещо не съм правил се както трябва. Да, прав си, колегата каза, че не може да се тук така, ама доното може. Shift F5, да. Е, да, между другото Visual Studio като едитор е готин. Сега никога няма да бие тези гикове с Vim, нали? 6 хит комбо и прави нещо и... Да. Съответно, логин... Моля? Да, т.е. сега или мога да му подам username parole, или мога да натисна съответно Google бутона, това ако има интернет ще сработи, няма интернет, директно ни праща към OpenID имплементацията на Google за security. Нямам интернет, затова няма да работим, повярвайте ми, стоя един ред код из двата знака, които махнах, цялото нещо се такова. Знам, че ми свършиха 5 минути, нямам какво друго да кажа, освен можете да свържете с мен, това са ми контактите и приемам въпроси. Как мога
мога да работиш с повече от една база данни? Тоест две инстанции, които са на различни сървъри. Два контекста. Два контекста. Той връзката между контекста и обект връзва към базата, той си е с един connection string към каквото имаш видимост. А може ли по някакъв начин динамично да се направи, да имаш някаква логика над нея, който определя в зависимост от нещо си, в един момент да прати този контекст на някъде? Да, ако article обект ти е в един контекст, студент обект и в другия контекст, това само се така. Обаче, за да правиш в практика такова нещо, ти трябва да понякога и транзакции. Върху две бази нямаш истинска транзакция. Да, мисля, като софтуер е load balancing. Нещо да. Подобно. Самия софтуер да прави load balancing. Да можеш на различни нива да правиш софтуер. Дори на базата ниво на middleware и на този бизнес. Но да, можеш. Но е късно, не е, т.е. правиш си контекстите, то си пише към едното, то си пише към другото, обаче ти контролираш чрез контролера тези писаници. Има ли да dependency injection? Да, всичко е взимано от dependency. Да, нямам време да го покажа сега, но automapper и ninject и всякакви библиотеки има за dependency injection. Т.е. всичките тези нови парадайми, това има ги имплементирани по един или друг начин, нали, но е много стабилно. MVC-то стана, нали, приоритетното или преференциалния опция за ASP.NET девелопери. NGR, новото MVC, CRG, да.